Здравейте, уважаеми зрители на българска християнска телевизия. Радвам се, че отново можем да бъдем заедно в предаването Живот в светлина. Днес ще говорим за предизвикателството да бъдем духовни майки и дъщери. Искам да се запитаме, освобождаваме ли свещенническо помазание? За тази цел ще прочетем едно писание, намиращо се в първа книга на царете, първа глава, от 1 до 17 стих. Имаше един човек от Раматаим, Софим, от Ефремовата хълмиста земя, на име Елкана, син Ероамов, син Елиуев, син Тоуев, син на Суфа Ефратец. Той имаше две жени. Името на едната бе Анна, а името на другата Финина. И Финина имаше деца, а Ана нямаше деца. Той човек отиваше от града си всяка година, за да се поклони и да принесе жертва на Господа на силите в сило, където двамата Илиеви синове Офни и Финеес бяха свещеници пред Господа. И една година, когато настъпи деня, в който Елкана принесе жертва, той даде дялове на жена си Финина, на всичките й синове и на дъщерите й, а на Анна даде двоен дял, защото обичаше Анна. Но Господ беше заключил от робата й. А съперницата й я дразнеше много, за да я направи да тъжи, задето Господ беше затворил от робата й. Така ставаше всяка година. Колкото пъти отиваше в Господния дом, така Финина я дразнеше, а тя плачеше и не ядеше. Но мъже Елкана и каза: Ана, защо плачеш? Защо не едеш? И защо е нажелено сърцето ти? Не съм ли ти аз по-желателен от 10 сина? А като ядоха в силу и като пиха, Ана стана. А свещеникът Илий седеше на стол, близо при стълба на вратата, при Господния храм. Тя прочее, преогорчена в духа си, се молеше в Господу и плачеше твърде много и направи обрек, казвайки, Господи на силите, ако наистина погледнеш благосклонно към скръпта на слугинята си, и ме спомниш, и не забравиш слугинята си, но дадеш на слугинята си мъжко дете, то ще го дам Господу за през всичките дни на живота му, и браснач няма да мине през главата му. А като продължаваше да се моли пред Господа, или забелязваше устата й, защото Ана говореше в сърцето си. Само устните й мърдаха, а гласа й не се чуваше. Затова на Илия се стори, че беше пияна. и Или и рече: До кога ще си пияна? Остави се от това твое вино. А Ана в отговор рече. Не, господаро мой, аз съм жена, преускърбена в духа си. Нито вино, нито спиртно питие е съм пила, но излях душата си пред Господа. Не считай слугинята си за лоша жена, защото от голямото си оплакване, от скръпта си съм говорила до сега. Тогава Или в отговор рече. Иди си с мир. И Израилевия Бог нека изпълни прошението, което си отправила към Него. В тази история се запознаваме с една жена, която би трябвало да е щастлива, защото имаше съпруг, който се грижеше добре за нея. Той винаги даваше двоен дял, когато отиваха да пренасят жертве в Иерусалим и искаше да празнува с нея. Но Анна беше потисната. Притесняваше се от другата жена, от Финина, защото Финина имаше деца, а Анна не. Може би сте забелязали, че точно когато искате да се покланете на Господа, идват най-различни мисли в главата ви да ви смущават и дразнят. В съзнанието ни изплуват всякакви думи, които могат да ни наранят. Това се случваше и с Анна всяка година. Прочетохме, че сърцето й беше огорчено. Тя дори не можеше да се зарадва, когато потегляха за Иерусалим. За нея беше мъка да търпи отношението на другата жена. И един ден тя стана, отиде в храма и започна да излива сърцето си пред Господа. Дълго остана там. Никой не ни я разбираше. Или не я разбираше, той дори си помисли, че е пияна. Мъжът и Елкана също ни я разбираше. Бих казала, че той беше религиозен. Знаеше как да спазва традициите, но очевидно нямаше видение нито пряка връзка с Господа. Отиваше веднъж в годината заради ритуала, но не се вълнуваше много. За Ана, обаче, всичко това имаше голямо значение. Интересно е, че Бог беше заключил нейната отроба. Тя не можеше да разбере този факт. Днес искам да засегна нещо, което е много важно за нас. Ние вече не живеем в Стария завет и мисля, че се радваме, че това е така. Каква привилегия, че не е необходимо да ходим чак до Иерусалим, за да празнуваме, но че всички ние имаме достъп до Бога по всяко време, чрез Исус Христос. Мъже или жени, всички имаме достъп. Амин! Няма никакво значение какъв е нашия происход. В Стария завет свещениците можеха да бъдат само от Ароновото потомство. Но в Новия завет няма значение. Мъже или жени, ние всички сме изкупени с кръвта на Христа и имаме достъп до Бога тук на земята и на небето. Това е благословение за нас. Подарък, който имаме чрез Исус. Толкова голямо благословение а ние често го приемаме за даденост. А нашия любим Господ е платил висока цена, за да отвори този път за теб и мен. Много мъже, за съжаление, не могат да влязат в свещеническо помазание, защото не обичат да се молят. А ние сме потикнати в първото послание към Тимотей, втората глава, първи стих, преди всичко да се молим. Като че ли молитвата е силната страна на нас, жените, ето защо нека използваме тази наша сила и да се молим за следващото поколение. Нека да не пренебрегваме призива за това свещенническо служение. За мен това е привилегия. Голяма привилегия. Първото послание на Петър, втората глава, девети стих се казва, че ние сме избран род и царско свещенство. Избран род, избран за какво? Избран да стои пред него. Без осъждение, без проклятие, без обвинение. Искам да насърча всички днес. Вие сте царско свещенство. Вие имате достоинство. Можете да дойдете при Бога и да искате от Него. Всички днес можем да изискваме децата си в молитва. Ние не сме вече в тъмнина. Ние знаем какви са правата ни, а те са да стоим достойно пред Бога. Той ни дава право да освобождаваме свещеническо помазание в живота си. Искам да насърча всички ни. Днес са нужни хора, майки, които знаят кои са. Ние сме благословени, но ние не сме благословени за себе си. Ние сме благословени за, за да благославяме другите. Благословение не е да живееш за себе си. Благословение е да инвестираш, да даваш на другите, да се молиш за другите, за тези, които идват след теб, за твоите деца и внуци. Ние не можем да си позволим да заспим. Дявола на всяка крачка дебне да грабне децата ни. Това общество трябва да види, че сме различни че сме будни, че сме заинтересовани и можем да благославяме. Искам днес да ви поканя да се събудим, да разпознаем времето и да видим възможностите. Затова нека се върнем при Ана. Ана беше по-добър свещеник от Илии. Илий беше поставен на този пост, но беше занимарил свещеническото си служение. Колко отдавна не беше чул гласа на Бога. Той дори не можеше да види, че Яна беше отишла, за да излее сърцето си пред Бога. Това е трагично състояние на един свещеник. Да не говорим за синовете му. Когато разсъждавах върху това, си казах, че може би на тези момчета им липсваше майка им. Аз често разговарям с моя син и усещам, че той има нужда от това. Не само баща му, който като пастор ще му даде правилните насоки, но и майка му, аз, която има малко по-различна роля в неговото развитие. Преди време той трябваше да вземе решение, много важно решение за живота си, за живота на цялото му семейство, за служението му, и не беше никак лесно. Тогава доста говорихме в скайп и един ден аз доста строго му казах, това беше превратен момент и на другия ден се обади Стефи и каза «Мамо, Павел ми звънна и ми каза «Стефи, добре, че майка е такава, добре, че така ми говори, това много ми помогна». Аз често казвам на моите деца «Аз се казвам майка ти». Ние сме призвани да бъдем до децата си винаги. Четох една книга и бях много впечатлена от една млада жена, която остава вдовица с малкото си дете, момченце, понеже бащата загинал при автомобилна катастрофа. Тази жена останала сама да отглежда и възпитава детето си. Не беше никак просто. Тя казва: Никой не ми беше казал, че майка не се става, когато прегърнеш детето си за първи път. Майка ставаш. Всеки ден, от начало, с малките радости, с големите безпокойства, с всяка победена настинка. Днес трябват такива жени, които да са разбрали важността от нашето свещеническо служение. Защото на обществото е нужна следваща генерация. И то не каква да е генерация, а деца и младежи като Самуил, които чуват Божия глас. Бог знаеше това и Анна го разбра. Тя беше привилегирована от мъжа си, но после и Бог я привилегирова. Как се случи обаче всичко? Когато Анна отиде в храма, застана пред Бога и започна да излива сърцето си пред Бога. Едно сърце, което беше скръбно, което беше болно. Любим мой стих е стиха на Блага Димитрова. Да бъдеш жена, това е болка. Когато ставаш девойка, боли. Когато ставаш любима, боли. Когато ставаш майка, боли. Но най-непоносима на земята е болката да си жена, не познала всички тия болки до една. Искам да се обърна към всички ни. Може би никой не те разбира. Никой не може да ти помогне, но искам да ви поканя. Нека да реагираме като Ана. Във време, когато не можем повече, мисля, че е напълно нормално да плачем пред Бога. Цялата мъка, цялото огорчение, цялата нужда Анна ги изплака пред Бога. И това не беше за 5 минути, това не беше в движение. Анна остана в храма цял ден. Това е необходимо, защото Бог се нуждае от сърца, с които да работи. Днес има нужда от свещеници с сърце. Децата ни, новите вярващи, които идват с нуждите и проблемите си, нямат нужда от принципи, нито от програми. Те имат нужда от сърце. Ана отиде и принесе сърцето си пред Бога. Мисля, че за да ни употреби Бог за Самуил – той първо трябва да работи с сърцата ни. Днес много майки и баби, много дъщери имат нужда да бъдат съкрушени сърцата им. Мисля, че Бог в момента работи в много сърца. За да функционира свещеническата молитва, сърцата ни трябва да са свободни. Бог иска да му позволиш да променя сърцето ти, защото това общество се нуждае от нашите сърца спешно. В наше време се нуждаем спешно от такива като Ана. Жени, които не само да раждат деца, но да раждат деца, които чуват Божия глас. Нужна е такава генерация след нас, която да знае какво казва Бог. Не да знае какво казват хората, и какво казват тълпата, но на първо място да познава Божия глас. Нямаме нужда от деца, които да правят същото, което правят другите, но ние се нуждаем от деца, които живеят за Бога. Амин.